Здравейте, аз съм доктор Невин Чаушева. Дойдох в София специално за курса на доктор Павлина Христова. Това е мастер курс за ботокс. Курсът беше според мене на много високо ниво. Аз практикувам в Мичиган и от 20 години всъщност съм там и на доста курсове съм се включвала. И това, което ми направи впечатление, беше, че курсът беше включително добре организиран и много подробен. За сравнение мога да кажа, че курсовете, които се организират там, са много повърхностни, отделно, че са и много по-скъпи, но информацията, която се дава, въобще не може да се сравни с информацията, която доктор Христова дава и с индивидуалното внимание към абсолютно всеки един участник в курса, с много подробно обяснение на процедурата, на всички детайли около процедурата и всичко, което трябва да се знае. Като цяло ми се струва, че такъв един курс в Америка бих казала, че е около $20,000 всъщност.